И като излезе Исус от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат зданията на храма. А той им отговори: «Виждате ли всичко това? Истина ви казвам, тук няма да остане камък върху камък, който да не се срине». И когато седеше на Елеонския хълм, учениците дойдоха при него насаме и казаха: «Кажи ни, кога ще бъде това? И какъв ще бъде белегът на твоето пришествие и за свършека на века?» Исус в отговор им каза: «Пазете се да не ви заблуди някой, защото мнозина ще дойдат в мое име, като кажат: „Аз съм Христос“, и ще заблудят мнозина. И ще чуете за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат. Но това още не е краят. Защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство, и на разни места ще има глад и трусове, но всичко това ще бъде само начало на страдания. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият, и ще бъдете намразени от всички народи заради моето име. И тогава мнозина ще се съблазнят и един друг ще се предадат, и един друг ще се намразят. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее, но който устои до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи, и тогава ще дойде краят. Затова, когато видите мерзостта, която докарва запустение, за която говори пророк Данаил, стояща на святото място, който чете, нека разбира. Тогава онези, които са в Юдея, нека бягат по планините. Който се намира на покрива на къщата си, да не слиза да вземе нещата от къщата си. И който се намира на нивата, да не се връща назад да вземе дрехата си. А горко на непразните и кармачките в онези дни, и се молете да не се случи бягането през зимата или в съботен ден, защото тогава ще има голяма скръб, не бивала от началото на света до сега и каквато няма да има. И ако не се съкратяха онези дни, не би се избавил нито един човек, но заради избраните, онези дни ще се съкратят. Тогава, ако ви каже някой: „Ето тук е Христос“ или „Там е“, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, и избраните. Ето, предсказах ви. И така, ако ви кажат: „Ето той е в пустинята“, не излизайте, или „Ето той е във вътрешните стаи“, не вярвайте. Защото както светкавицата излиза от изток и се вижда до запад, така ще бъде и пришествието на човешкия син. Където е трупът, там ще се съберат и орлите. А веднага след скръбта на онези дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и небесните сили ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син, и тогава ще заплачат всички земни племена, като видят човешкият син, идващ на небесни облаци с сила и голяма слава. Ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба, и те ще съберат избраните му от четирите ветрища, от единия край на небето до другия. И научете притчата от смокинята: когато клоните й вече омекнат и развият листа, знаете, че лятото е близо. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че то е близо при вратата. Истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. А за онзи ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито синът, а само Отец. И както стана в Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както и в онези дни преди потопа, ядяха и пиеха, жениха се и се омъжваха, до деня, когато Ной влезе в ковчега, и не усетиха, докато дойде потопът и завлече всички, така ще бъде и пришествието на човешкия син. Тогава двама ще бъдат на нивата, единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. Две жени ще мелят на мелницата, едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашият Господ. Но това да знаете, че ако стопанинът на дома би знаел в кой час ще дойде крадецът, би бдял и не би оставил да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, защото в час, в който не мислите, човешкият син иде. И така,
Кой тогава е верният и разумен слуга, когато господарят му е поставил над домашните си слуги, за да им дава храна на време? Блажен е онзи слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще го постави над целия си имот. Но ако онзи слуга е зъл и каже в сърцето си: «Господарят ми се забави», и той почне да бие със служителите си и да яде и пие с пияниците, господарят на онзи слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква, и в час, който той не знае, и като го подложи на сурово бичуване, ще определи неговата участ с лицемерите. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава небесното царство ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженеца, а от тях 5 бяха неразумни и 5 разумни, защото неразумните, като взеха светилниците, не взеха елей със себе си, а разумните заедно със светилниците си взеха и елей в съдовете си, и докато се бавеше младоженецът, додряма се на всички и заспаха, а посред нощ се нададе вик: «Ето младоженецът иде, излизайте да го посрещнете». Тогава всички онези девици станаха и приготвиха светилниците си, а неразумните казаха на разумните: «Дайте ни от вашия елей, защото нашите светилници угасват». А разумните в отговор казаха: «Да не би да ни стигне и за нас, и за вас, по-добре идете при продавачите и се купете». А когато те отидоха да купят, младоженецът пристигна и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. После дойдоха и други девици и казаха: «Господи, Господи, отвори ни!» А той в отговор каза: «Истина ви казвам, не ви познавам». И така, бдете, защото не знаете нито деня, нито часа, в който човешкият син ще дойде. Защото ще стане, както когато един човек при тръгването си за чужбина свика своите слуги и им предаде имота си. На един даде 5 таланта, на друг 2, на трети 1, на всеки според способността му, и тръгна. Веднага този, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Също и този, който получи 2, спечели още 2. А този, който получи 1, отиде, изкопа дупка в земята и скри парите на господаря си. След дълго време дойде господарят на този слуга и поиска сметка от тях. И когато се приближи този, който беше получил 5 таланта, донесе още 5 таланта и каза: «Господарю, ти ми даде 5 таланта. Ето, аз печелих още 5. Господарят му каза: «Хубаво, добри и верни слуго, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си». Приближи се и този, който беше получил 2 таланта и каза: «Господарю, ти ми даде 2 таланта. Ето, спечелих още 2 таланта». Господарят му каза: «Хубаво, добри и верни слуго, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си». Тогава се приближи този, който беше получил 1 талант и каза: «Господарю, аз те знаех, че си строг човек. Жениш където не си сял и събираш където не си пръскал. И като се оплаших, отидох и скрих таланта ти в земята. Ето, имаш своето». А господарят в отговор каза: «Лукави и лениви слуго, знаел си, че жена където не съм сял и събирам където не съм пръскал, ти поне трябваше да внесеш парите ми при банкерите и когато си дойда, щях да взема своето с лихва. Затова вземете от него таланта и го дайте на този, който има 10 таланта, защото на всеки, който има, ще се даде и той ще има в изобилие, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А този безполезен слуга хвърлете във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. А когато дойде човешкият син в славата си и всички святи ангели с него, тогава ще седне на славния си престол и ще събере пред него всички народи и ще ги отлъчи един от друг, както овчарът отлъчва овцете от козите, и ще постави овцете от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царът ще каже на тези, които са от дясната му страна: «Елате вие, благословени от моя отец, наследете царството, приготвено за вас от създанието на света. Защото огладнях и ме нахранихте, ожаднях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте.
Тогава праведните в отговор ще му кажат: Господи, кога те видяхме гладен и те нахранихме, или жаден и те напоихме, и кога те видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме, и кога те видяхме болен или в тъмница и те посетихме? А царят ще им отговори: Истина ви казвам, понеже сте направили това на един от тези най-малки мои братя, на мен сте го направили. Тогава ще каже и на тези, които са от лявата му страна: Идете си от мен, вие проклети във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели, защото огладнях и не ме нахранихте, ожаднях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница бях и не ме посетихте. Тогава и те ще отговорят: Господи, кога те видяхме гладен или жаден, или странник, или гол, или болен, или в тъмница и не ти послужихме? Тогава той в отговор ще им каже: Истина ви казвам, понеже не сте направили това на нито един от тези най-малките, той на мен не сте го направили. И тези ще отидат във вечно наказание, а праведните във вечен живот. Когато Исус свърши тези думи, каза на учениците си: Знаете, че след 2 дни ще бъде Пасхата и човешкият син ще бъде предаден на разпятие. Тогава главните свещеници и народните старейшини се събраха в двора на първосвещеника, който се наричаше Каяфа, и се наговаряха как да уловят Исус с коварство и да го погубят. Но си казваха: Да не е на празника, за да не стане вълнение между народа. А когато Исус беше в Витания, в къщата на Симон Прокажения, до него се приближи една жена, която имаше алабастрен съд с много скъпо миро, което изливаше на главата му, докато той седеше на трапезата. А учениците, като видяха това, възнегодуваха, като казваха: Защо се прахоса това? Защото това миро можеше да се продаде за голяма сума, която да се раздаде на сиромасите. Но Исус, като узна това, им каза: Защо досаждате на жената, понеже тя извърши добро дело за мен? Защото сиромасите винаги се намират между вас, но аз не винаги съм между вас. Защото тя, като изля това миро върху тялото ми, направи го, за да ми приготви за погребение. Истина ви казвам, където и да се проповядва това благовестие по целия свят, ще се разказва за нейн спомен и това, което тя направи. Тогава един от 12-те, наречен Юда Искариотски, отиде при главните свещеници и каза: Какво ще ми дадете, за да ви го предам? А те му определиха награда от 30 сребърника. И от тогава той търсеше удобен случай да им го предаде. А в първия ден на празника на безквасните хлябове, учениците отидоха при Исус и казаха: Къде искаш да ти приготвим, за да ядеш Пасхата? Той каза: Идете в града, приеди кого си и му кажете: Учителят казва, времето ми е близо, от теб ще празнувам Пасхата с учениците си. И учениците направиха, както им заръча Исус, и приготвиха Пасхата. И когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученика. И докато ядяха, каза: Истина ви казвам, че един от вас ще ме предаде. А те, много наскърбени, започнаха всички един по един да му казват: Да не съм аз, Господи? Той в отговор каза: Който натопи ръката си заедно с мен в блюдото, той ще ме предаде. Човешкият син отива, както е писано за него, но горко на този човек, чрез когото човешкият син ще бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаде, в отговор каза: Да не съм аз, учителю? Исус му каза: Ти каза. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови го и го разчупи, и като даваше на учениците, каза: Вземете, яще, това е моето тяло. Взе и чашата и като благодари на Бога, даде им и каза: Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване на греховете. Но казвам ви, че от сега нататък няма вече да пия от този плод на лозата до онзи ден, когато ще го пия с вас нов в царството на своя отец. И като изпяха химн, излязоха на Елеонския хълм. Тогава Исус им каза: Вие всички ще се съблазните поради мен тази нощ, защото е писано: Ще поразя пастира и овцете на стадото ще се разпръснат. А след като бъда възкресен, ще отида преди вас в Галилея. А Петър му отговори: Дори и всички да се съблазнят поради теб, аз никога няма да се съблазня.